Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви покажа това Renault Modus 2006 година, бензин, 4 цилиндъра, регистрирано, обслужено. Има валидна гражданска, преглед, данък, каско, винетка. Преди една седмица съм му сменил съединител комплект. Имам фактура. Колата е изключително запазена. Сменено е маслото, филтрите. Има нови гуми отпред и отзад. И плюс е, че е с газов инжекцион. Икономична градска кола. Стегната, пъргава. Може да се пробва, може да се тества, да се кара на сервис. Всичко по колата работи, включително и климатик, разбира се. Нов акумулатор също така съм сменил. Веднага почва да духа. От нас работиме всеки ден от 9 до 6. Заповядайте, колата наистина ще ви хареса. Хубави чисти са и фаровете, хубав цвят е. И най-важното от всичко е, че има алтернативно гориво, газ. Това е от мен. Желая на всички лек и успешен ден.